Здравейте хора, аз съм Веката БГ и днешният клип, който ще правим е как да се пазиш от странните игри. Първата игра странна е Синя кит. Искам да ви кажа като приятел да не я играете, защото в Русия има 183 жертви. Играта е влязнала в България и хората я играят. И последните предизвикателства, доколкото съм чувал, е да си прережеш вените, да се обесиш или да я станеш в 4:20 сутринта, да пуснеш и да гледаш страшни филми и да се самоубиеш, да си счупиш тухла от главата, да се обесиш и някакви такива. Искам да ви кажа като зов за помощ. Не дейте да я играете, защото тази игра е убийствена. Убийствена игра. Като приятел ви казвам, пазете се хора, пазете се. Тази игра е сайт и в никакъв случай не пишете в Facebook хаштаг Синя кит, защото ще ви пишат някакви простоти, ще започнат да ви обиждат, да ви пишат, да ви заплашват и ако не изпълните тези работи, ще ви убият. Ако кажете, че играете тази игра и какво са казали на вас, те ще убият вашите родители. Ви заплашат. Моля ви хора, в никакъв случай не дейте да играете играта. И това беше от мен. Аз съм Веката БГ. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се за канала ми. Чао! Пазете се!